Здравейте, мои млади падлани, добре дошли в Текит епизод 162. И тук имам ли лава отгоре? Да, има. Това не е хубаво. Това не е хубаво. Така. За последно играх на този свят в последния стрим, третия стрим. Сега ще покопава още малко тук, да видя дали ще намеря нещо ценно. 5, 6, 7 и така. Tekkit Light. Какво трябва да знаете за Tekkit Light? Че е първо, че е ужасно по-различен от Tekkit Classic. Просто причина, че модовете в него са по-различни. Което го прави не по-лош мод. Даже всъщност е много по-добър от Tekkit Classic. Според мене. Колко станах? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Та, сега ще покупя още малко и ще видя дали ще има нещо интересно. Тънгстън, макар че тънгстън, мисля, че няма никаква употреба тука. Да. Нуп! Тънгстъна е безсмислен за сега. Даже не знам изобщо защо ще го събирам, ама... Нека си седи там. Ще го взема в по-нататъчен апдейт, може да дойде някаква употреба за него. Ама надали. Та по време на стрима, както виждате, си намерих диаманти, малко злато, николит и така нататък. Което е готино, защото те неща ще ми трябват да си правя машинки, които ще са много интересни, машинките. И така, да видим сега какво става. О, редстоун. Редстоун. Шадада. Та, епично приключение направих по време на стрима. Отидох до някакъв епичен вулкан, който се казва Epic Volcano Bitches. И как можете да забележите, на 1923 метра от тук. Много далеч тега. И умрях там, защото се опитах да скоча от него и не нацелих водата. И така умрях лекичко. И... Случват се такива неща. Добре, усещам, че скоро ще се чупи тая кирка. Няма, не съм копал. 2, 3... Това са ми типичните шахти. Колко станах? 4 ли са? Добре. С тази кирка поне е по-бързо така. В момента се изхранвам на моркови. Защото нямам друго. И 10. За хората, които... Нали, това е първият мой клип, който гледат. Добре дошли в клипът на Доги Менчо, а.к.а. Доги Плейс, а.к.а. Ебали му майката. Това е Tekkit Light. За версия на Minecraft 1.4.7 Tekkit Light е компилиран, просто сбран един набор от модификации за Minecraft в едно, като всичките са така направени да работят един с друг и да не си правят мизерии, с цел играчите имат по-голяма свобода да правят всякакви неща. Ако сте играли Tekkit Classic, Tekkit Light ще ви хареса още повече. То сега ще взема това николите тук, защото ми трябва. Той е много готина Red Power 2 рудичка. И ще събера цялата... Tekkit Classic я събирах, защото ми трябваше за EMC, но тъй като тук няма
Equivalent Exchange 2. Има Equivalent Exchange 3, който е абсолютно нов мод направен. Добре, да барнем ли те две шахтички? Айде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, опа, 9, 10, това ме торч. И пак едно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. И намерих ощерецто. Което е very nice. Така. Добре. Този редстон ще ми помогне да си правя дживачките. Деца вик. Много бе. О, ферус намерих. Найс. И още нико... Оле-ле. Какво става тук е, врач? Тя ще ми зачупи кирката, преди да мога взема всичките хубави нещица. Oh my god! Торч ще метна тук, да няма шикики-микики. Гледай какво става. Ле-ле мале. Аз... Скоро ще се напълна. И това не е хубаво. Добре. Са... Ще взема и тука. И... Отгоре ще си разчистя. И последната шахта ще оправя. И ще отида нагоре да изпразвам инвентара. Даже мисля, че... Кирката ми няма да смогне и за още една шахта. Да. Не ми харесва обаче, че главният тунел на мината ми се отправя към вулкан. Това не ми харесва изобщо. Както можете да видите, отива точно към вулкана, а под вулкана винаги има много, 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 много лава. Искам само да видя в този мод дали има нещо. Няма Зайкрафт. Жалко. Има ли го в Бог? Не, няма. Няма и Forestry мода. Ужас. Ни от най-интересните модове ги няма. Но пък ще смогна да боравя с каквото имам под ръка. Аз живея в село, което се казва Houndville. Можете да видите. Всъщност не можете да видите, защото не съм тъпел още. Не съм го оградил. Нищо не съм направил още. Чакайте сега. Тук са ми дървените неща. Добре. Тук имам пясъчни неща. Добре. Така, нещо ми се бъбзика мишката. Така, сега долу ми е склада и пълне малко кобълстон, дърт и грабва. Така, тук ще е склад за тия джънкове от тази страна. Отстрани ще измисля нещо, някаква врътка и за нормалните неща, за готините неща. Така, съем неща, които, както виждате, са готини. И те отиват нагоре. Са. Как да стане номер тук? Всъщност знам, да ето ми го честа за готините неща. Като желязо, злато, въглища, диаманти, редстоун, рубини, сапфири, николит. Металите и рудите и всички други неща, които ги използвам. Са. Те го ще ги набутам тука и ще прасна едно фермерско дело, защото храната ми не е особено така много и картофите са много готин източник, аз пък картофи. Морковите са много готин източник на храна. Няма да излезе до света. Имах вилиджери в Houndville, обаче умрях. Докато стримвах, зомбите са дошли, счупили са всичките дървени врати и са ги избили. Аз, разбира се, нямах желязо да направя големи и не счетох за необходимо. Очевидно не съм счел за необходимо, но сега съжалявам. Да посветя малко селцето и
Сега нямам нито един селянин, което е тъжно. Сам съм, сам живея в това селце и сам се така... Говоря си сам вече, но имам прасета, както вижда, за приятели, мръдни. Не дей да стъп! Раст! Тогава живея с прасетата. Някои от тях даже си ги отглеждам. Защото храната... Храната е нещо, което на мен ми трябва да се поддържам жив. Така лично за мен ми трябва това. И... Винаги е хубаво човек да има храна. Да. Така, това са богинките ми, с моите съкровища са тук. Чакай сега, глината не е за тук и въглищата, опа. И въглищата и това не е за тук. Те са за тук. За този прекрасен меден ковчег. Съндък, пардон. Пардон, май френч. Сега, факли. Ще направя един стак факли. Искам да видим ли сяра в този мод. Ага, има от тази, която се прави в пулверайзър, обаче тя за какво се използва? Майка му стара. Добре. Жалко. Така малко клечоци ми трябват. Това са... Ага, ето ги точно духа ми трябват. Добре, само да видя нещо. Добре. Трябваше ви кой ми пише по скайп, нищо повече. Сега. Ситуацията около моето село е следната. На север имам вулкан, както и на юг имам вулкан. Което и както виждате на северо-запад има oil spill, дамек има нефт там и аз ще мога да го изпомпам. В бъдеще като си правя една голяма рафинерия, там ще бъде много интересно. Така. Искам да поработя над селото. За целта ще ми трябва да направя стена първо. А стената съм решил да я правя от... Stone Bricks. И ще ми трябва много Stone Bricks. Това не е за тук. Така, сега да видя как ще позиционирам. Значи, ще има един вход тук някъде, да може да отида към мината. Ще има при прасета. Абе, значи, знаете ли какво ще направя? Ще го направя да има вход от всяка страна, но е там. Трябва малко да полукастря гората, за да има място за оградата. Че не искам да е някаква крива, искам да си е някаква правоъгълна. И сега ще направя едно брадве. Арве. Едно, две, три. Така. Едно каменно брадве ще си направя. За да мога най-пичозно и безцеремонно да отида и да окастра некое друго дърво. Тъжен съм без селените ми. Пях! А! Тук вратата не е счупена. Ехо! Има ли някой? Не. А тук? Тук няма никой. Не, честно. Тук има хълмове. Ще бъде нещо шантаво тук. Може да има някаква сграда по някое време тук да еректирам, да издигна някоя друга сграда. Има Timber мод в Take It Light, което спестява много нерви на играча. Все пак Take It е направен за мултиплеер. Аз в момента не играя в мултиплеер, играя в синглплеер. Но улеснява много, много, много работата. Та сега ще полукастра някое друго дърво. Еп. Гири еп.
За да... Е, първо, за да имам дървета и второ, за да... разчистя. Та сега ще разчистя и тук. Те някои дървенца, ето... се правят на важни, ще си отидат завинаги от света. Но техните фиданки ще просъществуват! И ще се превърнат в прекрасни дървета или в гориво за работа. Защото тия фиданки, какво да ги прави иначе? Така. Не, възможно да си направя някаква такава изкуствена гора. Тук е, все пак е ужасно много... Айде бе, какво става тук? Имам ужасно много място и без това. Да ги правят тия неща. Още малко. Изчистил съм го така, че да няма шанс да пречи на бъдещата ми стена около селцето. Защото искам да е фънки. Не, че някой да. Не, че има кой да ме напада, да, ама аз искам да си направя стена. Мисля, че ще бъде по-готино. Но гората в началото беше доста така. Тук е доста обширно. Както виждате, по-светло зеленичкото. Те имаше на всяка дървенца, но както виждате, вече няма. Имаме са. Абе нещо пак не ме е кефи. Е, това ще го махна. Добре. О, и това ще го махна. Мисля, че сега е по-добре. Това ще кажете. Добре. Така, както виждате, наоколо има много висока трева. Тъй като това не е нормалния Майнкрафт, тук има един много удобен инструмент, който ми помогне за справянето с огромно количество треви и така нататък. Та този инструмент се прави ужасно лесно. Само да си прибера тия неща тук. Е, бати, колко много дърво е. Е, бати, кефа, брато! Добре, сега ще набутам... Така, фиданките са за тук. Трябва скоро да правя бурата и за фида. О, боже. Добре. Сега. Това, което ми трябва, също ми трябва една и три кобълстона. Много лесна работа. Нарича се сърп. И с този сърп мога да правя прекрасни неща. Той има доста широк рейндж да премахва тревички. И така даже ще мога да си намеря бързо семена и за флакс ферма. Опа. Тук не. И ще се отърва от много ненужна трева за много малко време. Както виждате, това премахва всякакви растителности по земята. Много е полезно това скромно инструментче. Той може да борави и на листа, като и чупи по няколко наведнъж. Това е ако искате, примерно, да щупите само листата на някое дърво, за фитанки или палил майката за какво още. Но, няколко травички близо така една до друга си отиват скоро постижно, нали, Прасчо? Точно така. Така. Само вие нещо. Отървавам се от неприятните тревички. Абе! И както виждате, така си набавих значително количество флакс семена. Тъй като днеска съм на фермерска вълна, ще засъда и ферма за флакс. Но при това, тъй като морковите не са най-перфектният източник на храна, аз имам свине. Как виждате, имам... Опа, къде бе, пичове? Лата насам, сладкиши и ти, и ти.
ти, и ти, и ти, и ти. Почвайте да се клецате. Искам мъзга, искам мъзга. И вече имам доста повече прасенца. Вече имам 9 прасета, да. Нещо такова. Сега, вие пича, докато са тука, съжалявам, че трябва да го видите, но е, уния двата пича там трябва да умрат. Умри! Умри! Аре бе, то нещо не щеше да умре. Та, това, че си отглеждам прасенца, е превъзходно. Тия пичове, тъй като нали сме се разбрали, който не е в кошарата, умира. Който не е в кочината, пардон, вие сте прасета, вие живеете в кочина. Та, който не е в кочината, яде меча. А така, хей, умри! Хей, какво става, пич? Как си? Чао! Добре. Сега там има... Има и много овчици. Тях също ще си ги хвана в една прекрасна кошарка. Да си ги отглеждам за вълничка. Са. Там има медна рода, виждам. Това е very nice! Но аз искам да осветя малко живота от нещата и нещата от живота. За да няма гадове, които да искат да ми откраднат храната. Ой, ме виглиш тук. Найс. Гранде, гранде. Мучо гранде. Перфектно място за факла. Също освета малко. Мисля, че ще е благоприятно за моето пребиваване в туи селце. Така да се каже, да бъде добре осветено. За да няма... зомбита. Тъп, слабо го имитирам, но... Hey! Who gives a shit? Нищо тук няма врати, защото зомбите са копалета и са ги счупили. Аз на каква трудност играя? На хард, разбира се. А на хард определено искат да ти счупат вратата и да те на... таковат. Да ти го набутат. Not on my watch, sons of bitches. Така. Картофи. Ще ги взема. Щопа, нека ги пекам и дадат експириенс. И още картофи. И още картофи. Че се оглеждам, че... Там бе си виждам пак. And das ist nicht gut, mein Freund. О, перфектно място за факла. И тук. Nice! Време е да легна да спя, защото е тъмно и не ми харесва това. Така, как виждате на минимапът? Така, ще изчезна, но... Що годе съм осветил. Сега, почвам да правя Lu-Stone Bricks. И... Хо-хо-хо. Трябва ми малко... О, фъджбекър! Аре бе. Аре бе. Къде бе, пич? Умри бе, гъс нещастен. А? Ще мреш, а? Какво ти кажем? И ще изчисти още малко тук, защото... ме дразни! Така. Сега тук ще минава насам стената. Входа ще бъде тук точно срещу мината. Но... Не е кефи факт, че тук е някакво липса малко дърт и ще взема един стак от тук. И ще позапуша тук така малко. Хм.
Добре, добре, значи имам сикъл и не го използвам и съм пълен идиот в момента. Опа. Мале, мале, тук ще трябва да го използвам брутално много. Добре, че с него става супер бързо. Това, което искам да става. Та, сега ще запуша още малко рога. Мисля още два реда насам да го дам. Опа, къде? Отиваш ти, може би? Така, значи да речеме, че е добре и портата ми ще бъде така, 3 широка. И ще отива на там. Тръгваме се на сам фоста. Няма да хваща прасетата. Значи ще дойде на сам. И ще отива на там. Ще бъде доста готина стеница. Трябва да се запуши. Ох, дай не майне. Много работа има. Добре, че прави лайв стримове, за да спестявам дебилната работа. Така, да видим сега какво става тук. С този дърт имам още 5 стака почти. Я да си взема още един стак. Шопа да не си взема. Тъпа трева, тъпа трева, тъпа, гадна, смотана трева. Мразя те, трева! Така. Са, ще запуша още малко. Добре. Не, с мъ... Бе, с това бе, аля. А така, добре, много добре, перфект, перфект, перфект. И се счупи. Но стената ще продължава така насам. Както виждате, вече се оформя от едната страна, много съм доволен. Но сме в момента, в който трябва да завършим клипчето, така че надявам се този клип да ви е харесал, мои млади падлани. Ако е така, ударете му на харесване. Коментирайте, споделете с приятели и го слушате в любими. Като цъкнете на рекламата, ще се покаже на самия клип долу средата. Това ще ме мотивира. И така нататък, и така нататък. Та това беше Tekkit 162 епизод. Благодаря ви за гледането. И нека силата бъде с вас. Винаги.